Здравейте хора, аз съм на GamerBG и днес ще ви покажа една игра, която отскоро имам. Sticker Driving 1.4.0. Правих с Sticker Driving 1.5.2, но тия малко ми лагваше. Да, няма никакъв лаг, обаче с Bandicam сещате се малко по... така, да, нека тестваме това BMW, да избереме от тест ранг или някой да... нека на тест ранг. Сега ще спра на пауза и ще се върна когато... Ето, върнах се. Ето, вижте сега малко лагва. Да знаете, аз съм иновен. Bandicam си е. Поне се знам по така да работя. Аз имам си другите там. Купражи, what? Хора, видяхте ли? Чакайте, хора, ще започнем от едно друго место, сетих си, чакайте. Ето ни пристигнахме и на хубавото място. Познавам един приятел да поснимат на него. Ето, виждате, не може да не лаги. Значи ще почнем да снимам с някаква друга програма. Извинявам се за което. Зато ще има лаг. Ето. Докато докарах колата нямаше лаг, беше много яко. Само да знаете, ето вие даже си виждате, че аз съм с клавиатура, нямам вола, нито педари, хора, и да. Почна съм си с обикновена клавиатурка. Ще минем тук. Хора, знаете ли колко се дразни като има лак, но за вас трябва да се снима нещо, защото не ми се зарязват 17 абоната. Нищо, все пак ще гледате нещо. Ако съм прав, натиснете лайк бутона. Ще завием тук. Хора, драни се като има лак. Защото принципно играта няма лак. Аз мразя да играя с лак. Айде, беше много малко. Да, съгласен, но то направо си е лак. Значи няма да снимам